пред мене коленичи. И ще да я ласкаят и обичат. Какво си седнал толкова да мислиш? Но защо? Защо? Но защо ти е по дяволите истината? Що ми скарват, че си штур? Не е никак невъзможно. А всъщност можеш и да изгориш в този свят с риск да си безумец, с риск да си последният глупак. Каже, някой лесно е на думи. Ще каже, лесно е на рецитал. Но може, може, ще го сънувам. Но аз усещам онзи светъл глас. Това и още съществувам. Та аз за това и още съм сред вас.